Мигрантите са пътували в 9 дървени и 6 гумени лодки. Всички хора са открити на километри от либийските брегове, след като са подали сигнал за помощ чрез сателитен телефон. В операцията по спасяването на мигрантите са участвали италиански, германски и ирландски кораби. Броят на мигрантите през Средиземно море се увеличил с над 10% само за първите 5 месеца на годината. Над 170 000 души пристигнаха в Италия през миналата година. Прогнозите са, че през 2015 броят им ще е много по-голям. От началото на годината близо 1800 мигранти са се удавили, опитвайки се да стигнат европейските брегове.